Здравейте, мили мои! Ело Фригано, отново на линия, баш ми е драго. Темата на днешния клип е за диабета. И по-скоро ще е с насока за превенция и евентуално лечение на тази, за съжаление, така широко разпространена болест. Захарният диабет, това е една болест, при която нивата на кръвната захар, на глюкозата в кръвта са прекалено високи и това най-вече е причинено или от невъзможността на клетките да реагират към инсулина, или поради недостатъчното му производство. Инсулина е един хормон, който се произвежда от бета-клетките на панкреаса и той има ключова роля. Той служи точно като ключ, който да отключи клетката, за да може кръвната захар да влезе вътре. Механизма е следния. Като хапнете нещо, то се разгражда до най-различни неща, но като цяло въглехидратите се разграждат до прости захари, до глюкоза, която циркулира в кръвта и тогава инсулина се произвежда от панкреаса и той отключва клетката последния начин. Свързва се с един рецептор, инсулинов рецептор, и се започва една серия от биохимични реакции вътре във вашата клетка, които от своя страна издърпват рецептора за захарта до клетъчната мембрана и захарта влиза в клетката и впоследствие се използва за енергия. По този начин ние зареждаме телата си с енергия, с гориво. И диабет е болест, при която това нещо не се случва точно така. Причините за диабета могат да бъдат най-различни, могат да бъдат генетични, могат да бъдат и следствие на начина ни на живот. Последиците от диабета могат да бъдат фатални. Като цяло той много неприятно се отразява на сърдечно-съдовата система, на нервната система, може да се стигне до загуба на зрение, до изтръпване, дори ампутиране на крайници и така нататък. Не е приятно. И така. Диабета бива главно два типа. Тип 1, при който панкреасът ни не може да произвежда инсулин. Най-често поради някакви генетични причини или евентуално поради някакво автоимунно заболяване. Диабет тип 2, панкреаса произвежда инсулин, но самите клетки в организма ни не могат да реагират на този инсулин. Това е така наречената инсулинова резистентност. Панкреаса пуска инсулин, обаче поради една или друга причина инсулина не може да отключи клетките и кръвната захар остава висока и това от своя страна води до тези пагубни последици, които преди малко споменах. И сега ще се насоча главно към диабет тип 2, но ще дам и насоки смисъл за диабет тип 1. Първо да кажа, аз не съм лекар, не съм специалист, но съм наблюдавал как хора чрез промяна на начина си на живот много благоприятно подобряват състоянието си. Някои, примерно с диабет тип 2, в рамките на 2-3 седмици успяват да се оправят. А хора, които са били с диабет тип 1, са успели да намалят приема си на инсулин. И така, сега конвенционалната медицина, когато открие, че някой човек има диабет, най-често им казват, а ти сега не трябва да ядеш картофи, не трябва да ядеш въглехидрати, защото те се разграждат до захар и така кръвната захар се вдига. Обаче, какво става? Повечето препоръчват, примерно, някакви меса и такива неща, които всъщност точно те са една от главните причини за инсулиновата резистентност. Животинските мазнини, наситените мазнини като цяло. Долу в описанието под клипа ще ви дам няколко линка, които да видите с видеоклипове на така световно признати лекари, които постигат зашеметителни резултати само чрез смяна на храненето и начина на живот на хората. Та, Майкъл Грегер от NutritionFacts.org в един от клиповете си казва, че самата наситена мазнина е токсична за бета-клетките на панкреаса, който произвежда инсулин. По този начин се нарушава, възпрепятства се произвеждането на инсулин, когато тези бета-клетки почнат една по една да умират. Другото нещо, което също така е от изключителна важност, е мазнината, която поглъщате, тя омазнява кръвта ви, тя омазнява кръвната плазма. И тази мазнина, тя се натрупва по клетките. И съответно инсулина, който се произвежда, се затруднява и не може да се свърже с рецептора и да започне тая серия от биохимични реакции, които да изкарат рецептора за захарта до клетъчната мембрана.
Самата мазнина в кръвта е една голяма пречка, не самата захар, която циркулира в кръвта ви. Джон МакДугъл, един от така лекарите, които следвам, така голям герой, той споменава за едно изследване, където са правили през 50-те години една група диабетици тип 2, да подчертая. Те са били подложени на хранене изцяло с ориз, бял ориз, който е, нали, с много висок гликемичен индекс и казва, че много рязко дига кръвната захар и така нататък, но в рамките на 3 седмици те са консумирали само бял ориз, захар, плодове и сокове. И над 50% от хората на 16-я ден са нормализирали кръвната си захар и са спряли приема на инсулин. А 50% от хората просто са намалили приема до много малки нива. В смисъл, е, това е съществено. Значи не е захарта в кръвта е главния виновник за диабета, а по-скоро мазнината. Значи говоря за диабет тип 2, говоря за инсулинова резистентност. Трябва да сме ясни. Казах ви в началото, при диабет тип 1, там самия панкреас е прецакан и човек не може да живее, ако не си бие инсулин. Просто панкреаса му не произвежда инсулин. Но при диабет тип 2, просто или секрецията е малко възпрепятствана, или най-често заради мазнината в кръвта, инсулина не може да свърши своята работа и кръвната захар остава много висока. Съответно, какво човек може да направи, за да евентуално да подпомогне лечението си и направо пълното си излекуване евентуално от тази болест? Аз бих дал 3 главни насоки, които са свързани изцяло с начина на живот. Първото нещо е свързано с храната. Казах ви, значи, ниско мазнинно хранене. Хранене, което също така е богато на цели растителни храни. Колкото се може по-малко обработени. Сега, какви съвети бих дал? Идеята е да се спрат мазнините. Всякакви мазнини, екстрахирани мазнини, дори растителните, които са ненаситени мазнини, дори олиото, зехтина, който го водят за полезна мазнина, дори той, смисъл, той омазнява кръвната плазма и това възпрепятства усвояването на захарта. Мазнините се изключват от менюто. Като си готвите манджа, гответе си я просто с вода и с подправки. Това е най-лесният начин, който може да приложите. Другото важно и най-есенциално нещо е, освен че ще спрете всякаква мазнина, било то растителна или животинска, то е да спрете животинските храни. Щете или не щете, ако искате да постигнете някакъв резултат, животинската храна трябва да бъде спряна или най-малкото драстично намалена. Драстично намалена в рамките на един, максимум 2 дена седмично. Но ако имате заболяване, то просто на първо време трябва да бъде спряна изцяло. Защото дори месото, което хапвате, ако кажете, то е примерно бяло месо, то не е мазно, то е някакво сухо месец, то вътре има холестерол, бе, хора. Без значение дали виждате мазнина по месото или не, то самото месо вътре има холестерол, който от своя страна ще ви прецака и няма да ви помогне по никакъв начин. Затова идеята е да се спрат напълно или да се ограничат драстично животинските продукти. И на какви продукти трябва да се наблегне? На растителни, на цели растителни храни в най-добрия случай. Това са плодове, това са зеленчуци, това са пълнозърнести, зърнени храни, но за предпочитане пълнозърнести. Това са много специално за диабетиците. Бобовите храни. Бобовите храни. Боб, грах, леща, нахут, соя и производните на соята, тофу, темпе и там нататък, и така нататък. И, значи, това нещо, бобовите храни, ако човек, нали, няма някакво друго заболяване, което да не позволява консумацията на тези храни, човек трябва да наблегне по принцип на бобовите храни, ако всичко е окей.
и специално диабетиците, защото бобовите храни имат едни фитонутриенти, които от своя страна спомагат за регулирането на кръвната захар. Дори да едете храни с висок гликемичен индекс и кръвната захар да влиза по-бързо в кръвта. Бобовите храни правят така, че ако едете примерно бял хляб, кръвната захар много бързо ще скочи, след това ще падне рязко, но ако едете бял хляб с боб, боба ще намали този рязък скок, ще стане плавно и плавно ще си падне. Значи това е, бобовите храни са есенциални. Не ви казвам да едете бял хляб, разбира се. Ако ще едете хляб, направете си квасен, домашен, пълнозърнес хляб. Но за предпочитане цели растителни храни. Урис, просо, там киноа, елда, те по-модерните храни, амаран, джиджи-биджи, но каквото и да е, каквото и да е. Идеята е цели растителни храни и бобови храни. Бобовите са много важни. Поне 4 дена седмично, дори 5. Хапвайте бобови храни. За плодовете, сега някои хора казват, че трябва да се спрат някои плодове и може би са прави, защото някои плодове много рязко дигат кръвната захар. Примерно гроздето е един такъв плод. Аз лично съм го усещал. Формите също така много рязко дигат кръвната захар и после има един рязък спад, стига се даже до хипогликемия. След бързия скок има бързо падение. И докато човек не си е нормализирал кръвната захар, по-добре да набляга на по-киселите плодчета. Това е за един период от време, значи ако е диабетик тип 2, в рамките на 2-3 седмици, ако се изключат всякакви мазнини, ако се спрат всякакви животински храни за тези 2-3 седмици и човек се храни предимно и изцяло с растителни храни, той ще си нормализира кръвната захар. За 2-3 седмици може да се спрат примерно по-сладките плодове, като грозде, форми и така нататък, или да се ядат само след спортна дейност или по време на спортна дейност, защото тогава има нужда от захар. Но важното е да се набляга на предимно сладко-кисели или кисели плодове. Сега казах ви за бобовите храни, че те имат такива фитонутриенти. В беритата, това са всички храни на английски, които завършват на бери, т.е. raspberry, blackberry, blueberry, това са малина, капина, боровинка, черницата дори. Тези киселички храни, те съдържат също такива фитонутриенти, които стабилизират кръвната захар. И примерно ако ядете фурми и си правите шейк, може да се сложите от тези неща и нещата долу-горе ще се балансират. Но общо взето това е. Идеята за храненето. Аз не веднъж съм казвал, не искам да стане много дълъг клип, защото може да отиде половин час. Искам колкото се може по-бързо да е. Като се храните до обяд, хапвайте само предимно плодчета, за предпочитане един вид плод. Може и два, но за предпочитане така да е моноястие. Плодове до обяд. На обяд седнете една хубава зелена салата. Зеленолистните са есенциални за вашето здраве. Хапвайте ги. Няма да овкусявате с зехтин. Ще сложите лимонче. Евентуално може да се използват ядки и семена, но в ограничени количества. И то специално за диабетиците. Диабетици тип 2, казах ви, този период от 2-3 седмици в началото дори трябва да се спрати тези мазнини от растителни, от растителен происход. Дори били те от цели храни, като орехи, семки, там чия, лен и така нататък. Но когато мине този период, може да си овкусявате салатите с някакъв сос, който да си направите. Да вземете една шепа орехи, да ги сложите в блендера с малко, примерно, магданоз, домат, чесън, нещо да бръмнете, да си направите един сос и да залейте салатата. И това е супер, може да е ленено семе. Говорил съм много за мазнините. Общо взето, трябва да са в ограничено количество, максимум до една шепа на ден, ако сте диабетици първите 2 седмици, 3 дори без тая шепа. Разбирате ли? След това могат да се включат. Но за диабетиците ограничено количество мазнини от цели растителни храни. Не олио, не зехтин, не свинска мас, не кокосово масло, а орехи, ядки, семена, авокадо в ограничени количества. Това е. Това е за храната. На обяд правите си салатата, хапвате малко салата и наблягате на зърненото и бобовото. Пълнозърненство, примерно кафяв урис с боб. Примерно пълнозърнен хляб с леща. Примерно грах с нещо там, картофи, примерно. Каквото и да е. Значи проблема не са картофите. Викат на диабетистите да ни ядат картофи. Проблема е мазнината. Да готвиме манджите без мазнина. Да готвиме манджите без животински храни. Т.е. да сме на растително хранене. Разбирате ли? Ей, това е постно ядене, това му е майката. Сега,
Това е за храната. След обед, ако нещо ви припадка и искате нещо сладичко, може да хапнете някакво плоче и за вечеря нещо лекичко, примерно салатка с картофи или с угрище. Бобовите храни по-добре на обяд да са, защото вечерта може да ви е дискомфортно, когато заспите и сте яли боб на вечеря, но това е въпрос на лични възприятия. Аз лично на обяд само ям боба, вечерта съм и нещо по-леко картофки, може и примерно там хлебче с супичка и това е, и това е. Но салатата винаги е задължително преди готвеното ядене. Това е с храната. 2-3 седмици нискомазнинно хранене, изцяло с цели растителни храни, никакви животински храни. Разбирате ли? Това е. Като нормализирате кръвната захар, тогава вече може да си позволите от време на време това онова, ако не може да издържите така. Разбира се, хората, които продължат изцяло на растително хранене, трябва да имат предвид, че е хубаво да се вземат няколко добавки, защото изцяло растителното хранене без добавки много често и почти винаги може да доведе до някакви липси. Малцина са хората, които в дългосрочен план издържат без да вземат добавки. B12, витамин D през зимните месеци, евентуално от време на време някакви други неща. Ще направя отделен клип за това. Спирам с храната до тук. Продължавам с спорта и с движението. Това нещо е есенциално, защото всичко се движи. Всичко. Електроните вътре вибрират. Всичко вибрира, разбирате ли? Нещо, което спре да се движи, умира. Трябва да си размърдате задника. Защото, какво става? Спорта се отразява изключително благоприятно на хора, които имат диабет. Без значение дали е тип 2 или тип 1. Мускулите ни са един от най-големите консуматори на захар. И всъщност, аз ви казах единия механизъм за усвояване на захарта чрез инсулина. Но има и друг метод, друга пътека, по който кръвната захар може да се усвои. Това е чрез мускулните контракции. Чрез самата контракция, рецепторите за захарта биват изтласквани до повърхността на мускулните клетки. И по този начин захарта може по-лесно да влезе, дори и когато няма инсулин. Разбира се, ако не е омазнена кръвта. Сега, трябва да се има предвид какви видове дейности са най-подходящи за диабетици, защото някои видове дейности могат да предизвикат до хипогликемия или пък могат да предизвикат както до рязко падане на кръвната захар, така и до евентуално първоначално рязко покачване. Защото ако е много интензивна физическата дейност, тялото го възприема като стрес и оттам кортизола, адреналина, разни такива хормони, те карат черния дроб да пуска от гликогена, т.е. захарта, която е съхранена там за запас и да се дига нивото на кръвната захар при стресови ситуации. После ще говоря за стреса на чисто психологическо ниво, но за физическия стрес се отнася същото. Повечето лекари препоръчват умерени физически дейности, като минимума е 150 минути на седмица. Ама това е минимума, разбирате ли? Това са 5 дена по 30 минути ден физическа дейност с умерено натоварване. Какво значи умерено натоварване? Сега ще ви кажа и формула, чрез която могат да се изчислят долу-горе такива зони за сърдечен ритъм, който да се поддържа за дадените нива на натовареност, но и ще ви кажа друг начин, по който вие без сърдечен монитор може да прецените какво е натоварването. Сега ще ги разделим така на три части. Леко натоварване, умерено натоварване и силно натоварване, интензивно натоварване. Формулата е следната. Груба формула. 220 минус вашата възраст дава максималния сърдечен пулс за вашите години. Разбирате ли? 220 примерно минус 20 е примерно 200 максимален пулс за 20 годишен човек. Грубо казано. И сега, до 50% от максималния сърдечен пулс е лека дейност. Леко натоварване. Тоест, 200 по 0,5 какво прави? Прави 100. 100 удара в минута. До 100 пулс вие извършвате лека дейност, ако сте 20 годишен. Не забравяйте, ако възрастта е висока, формулата се променя. От 50 до 70% от максималния пулс, това е дейност с умерено натоварване. Разбирате ли? Значи за 20 годишен човек
220 минус 20 е 200, т.е. максималния пулс, и оттам по 0,5 долната граница е 100, а по 0,7 ще е горната граница. И в този диапазон вие извършвате умерена физическа дейност, която всъщност е препоръчителна за диабетиците. Интензивните натоварвания са от 70-75% нагоре. Т.е. максималният сърдечен пулс по... там няма какво, от 0,7 нагоре. Сега, ако нямаме сърдечен монитор да се изчисляваме по време на спорт в коя зона сме, най-лесно може ние да преценим чрез дишането си. Когато извършвате дейност с леко натоварване, вие може да говорите. Вие може да говорите. Вие дори може и да запеете. Разбирате ли? Това е, примерно, ходенето. Леко ходене, мога да си приказвам, мога дори да си наникам и така нататък. Вече, умерения режим на натовареност, който е между 50-70%, ако нямате сърдечен монитор, вие ще го усетите, когато вие извършвате дейност, при която може да говорите, но се задъхвате. Това е все едно, ако ходите бързо и говорите, обаче от време на време поемате си дълбока глътка въздух, бързо ходене, ходене нагоре по баира, умерено колоездене. Колоезденето нагоре по баира вече може да мине и към интензивното натоварване според физическата подготовка на индивида. Но когато вие може да говорите, но се задъхвате, когато се задъхвате, вие сте в умерен режим на натоварване. И такива дейности всъщност, това са казах ви, бързото ходене, ходенето нагоре по баира, колоездене с умерено темпо, при което се задъхвате, леко джогинг, бягане. Това са все хубави кардио-аеробни дейности, чрез които се задъхвате леко. И вече интензивния режим е, когато по време на дейност не може да кажете повече от 4-5 думи. Тоест, ако дигате штанги, гази ми, поеми, като не можеш повече да дигнеш штангата, примерно. Ако спринтираш, не можеш да говориш, не можеш да пееш, можеш да кажеш някаква дума, но не можеш да приказваш свободно. Дори задъхано. Просто казваш 2-3 думи и до там. Това са интензивни дейности. Спринт, штанги, нещо такова, каране нагоре по баира, бягане нагоре по баира, къде? Няма, не става. Сега, казах ви, за диабетиците най-препоръчително умерените физически натоварвания. Това какво ще рече? Ще рече, че всеки ден, айде, окей, вижте, те дават 150 минути седмично, 5 дена по 30 минути, минимум. Минимум. Аз бих ви казал, всеки ден, в който се храните, вие трябва да имате такава дейност. 20-30 минути поне да имате умерена физическа натовареност, да направите едно бързо ходене. Може да е по път за работа, за училище. Бързо. Може да е леко кросче, вечерта, след работа, нещо, колело, сутринта, даже по-добре сутринта, вечерта, не дейте да бягате, кардиодейностите сутринта, но е хубаво да има някакво движение, да направите някаква интензивна йога, ама такава штанга виняса, къде да са, за да се спотите. Трябва да има движение, трябва да има мускулна контракция, умерена. Сега, за диабетиците, които са така с по-сериозна степен на заболяване, евентуално тип 1 или вече по-така сериозна степен на тип 2. Хубаво е диабетиците да си правят мониторинг на кръвната захар преди, по време на и след физическа дейност, за да преценят специално хората, които приемат инсулин. Те трябва да си правят мониторинг, те трябва да си изградят един стабилен режим, всеки ден да се хранят по едно и също време, да спортуват по едно и също време, да си приемат инсулина по едно и също време и да следят къде какво става. Ако случайно физическата дейност е прекалено интензивна, може да има рязко покачване на кръвната захар, значи трябва да се спре, да се намали, може да има рязък спад хипогликемия, при която вие трябва да имате нещо сладичко под ръка, примерно една формичка да хапнете или някакво плоче да хапнете, бърза захар, която да нормализира кръвната захар, ако тя падне много ниско. Разбирате ли? Това хубаво е да се консултирате с специалист. Аз просто ви давам насоки и ви казвам полезни съвети, които могат да действат, но аз не съм най-авторитетният човек, който може да послушате. Затова специално за физическа дейност и ако приемате инсулин, трябва да се консултирате и да си правите мониторинг. Движението е изключително есенциално. Изключително есенциално. Дори за по-тежките случаи на диабет, може да е тип 1, може да е по-тежък случай на тип 2, където вече е чрез прием на инсулин. Движението изключително много помага. Правени са изследвания, при които хора,
които извършват умерена физическа дейност, чрез постоянство в тези физически дейности, чрез тези спортни занимания, те успяват да намалят приема си на инсулин до 30%. Разбирате ли? Дори хора, които не произвеждат инсулин, приемат външен инсулин, само чрез спорта, чрез движението, чрез мускулните контракции, успяват мускулите да засмучат тая захар, която е в кръвта и съответно нуждата от външен инсулин спада. Така че имайте го предвид, движете се хора, намерете някакво занимание, което наистина така да ви е приятно, намерете си хора, с които да го правите, за да се мотивирате и да се надъхвате взаимно, а не днеска ще направя нещо, утре, в други ден, след една седмица и нищо да не направите. Ходете, ходете на народни танци, излизайте с приятели на походи, катерете се по планините, карайте колело, колелото е номер едно за диабета, за отслабването, за всичко, за сърцето, за живота, карайте колело, хора. Правете йога. И тук сега ще премина към третата част, защото тя е свързана и с йогата. Психическото състояние на човека от изключително значение. Защото диабета може да бъде предизвикан от изключително стресираната среда, в която някои хора се намират. Разбирате ли? Ние живеем в един свят, който е направо брутален, брутален. Хора се убиват един друг, се гробят и искат да се качат на главата на другите, да драпат место да си помагат. Гониме някакви срокове на работа, спорта, дори някакви мани. Значи, искаме ние да имаме спокойствие на ума. Защото какво се случва, ако сме стресирани поради една или друга причина? Стреса предизвиква секреция на различни хормони, примерно кортизол, адреналин. Тези хормони, казах ви, когато сме в стресова ситуация, без значение дали това е физически стрес или психически стрес, това нещо от своя страна кара черния дроб да пуска захар. Той има запас от гликоген и оттам пуска захар в кръвта. Идеята е, че когато сме в стресова ситуация, ние трябва да се бием или да бягаме. Защото в природата едно време, като сте били, ако има вълк или мечка, бягаш! Стреса е полезно нещо, за да те спаси. Ти се стряскаш и оттам идва един прилив на захар, която отива в мускулите. Трябва да отиде в мускулите по принцип, за да избягаш или да се биеш, за да си спасиш живота. Но какво става? Какво става? Ние живеем в едно общество, където ние почти нямаме някакви естествени врагове. Човека е нашия най-голям враг и то не човека, а някакви чудовища в човешка форма. Както и да е, това е друга тема, но свързано е с настоящето. По-голямата част от стреса, който хората изживяват, то е психологически. Психологически. Просто те си вкарват някаква мисъл в главата и почват да се притесняват, че примерно си пресолил манджата, като работиш в ресторанта и се притесняваш, че после шефовете ще ти се скарат, че не си изпълнил срока на време там с документите да въведеш, че ще закъснееш, че нещо, че тако. И само при такава мисъл вътрешното изживяване е същото като при някаква животозастрашаваща ситуация. Хормоните се отделят по същия начин, захарта се пуска и ние не използваме ли тази захар за бам-бам да се биеш или да бягаш, повреждаме се по един или друг начин. Специално за диабетиците говоря, важно е ментално спокойствие. Как може да постигнем ментално спокойствие? Говоря за психологическия стрес. Психологическия стрес може да бъде преодолян чрез най-различни методи, като аз лично от личен опит бих ви препоръчал йога практиката. Под една или друга форма има различни видове йога, има различни видове йога практика, но физическата йога, съчетана с малко дихателни практики, които успокояват сърцето, оттам успокояват ума, пранаямала. Дълбоко, продължително дишане. Така за 2-3 минути. Дори да не е някаква специфична практика, просто дълбокото, продължително дишане успокоява сърцето, пулса пада, оттам спокойствие в ума. Защото това е целта на йога. Ума да се успокои, за да може човек ясно да вижда случващото се около него, да вижда и себе си ясно и така нататък. Някакви медитативни практики, медитации, примерно чрез концентрация върху диханието, чрез концентрация може върху свежде, чрез мантра медит.
медитация, най-различни практики. Няма да ви говоря подробно сега, просто аз бих ви насочил или йога, или някакви медитативни практики, випасана практика, примерно това е една много хубава будистка практика, аз лично випасаната за мен е номер едно, но всеки има различен подход. Мантра, джапа медитация, където да си повтаряте някаква мантра, дума, каквото и да е, просто за дълъг период от време това нещо измества всяка друга мисъл от главата ви, само мантрата ви остава в главата. Идеята е точно да се постигне някакво ментално спокойствие, така че хатха йога, нали, асаните, позите, аз бих ви препоръчал аштанга виняса, защото ние сме фенове на аштангата, искаме да съпотне малко докато правим. Аштангата съчетава много добре дълбоко продължително дишане с движенията, зрителен фокус за концентрация и всичко има едно така психосоматично въздействие, което заздравява тялото, успокоява ума. Така че... Хари Ом! Мили мой, това е. Много дълго стана това видео. Надявам се да е полезно за те от вас, които търсят някакви насоки. Долу в описанието под клипа ще сложа няколко линкове на така сериозни специалисти, не такива гашници като мен е Ел Фригано. Но това е. Растително хранене, движение, ментално спокойствие. И да не забравяме приятна среда с приятели, с така хубава природа около нас, за да живеем пълноценно и да може, нали, хармонично да протича всичко, както вътре в нас, така и около нас. Защото иначе си е бал майката. Без извинение. Хайде! Ел Фригано, поздрави на всички, да сте здрави! Чао!